Втори пореден път отиде в ръцете на Лудогорец. Главният съдя на тази среща никому му на терена. Много агресивен. Недялко след това изстрел на Руи Педро. За румънският централен бранител, който между другото е рожденник днес. Става на 31 години. Неговият партньор в центъра на отбраната Давид Яблонски сбърка. Пресиран от Антон Недялков. Позитивен старт за ЦСКА. Много добре. Срещу Антонио Аниете. Топката отнета. Каранга към Манолев. Кой ще стигне пръв до топката тук? Манолев. Центриране. Възможност за Каранга. Сега Арсенио в наказателното поле. Арсенио, но не ще стрел на Арсенио. Гол за ЦСКА. Пета минута. Нашия момент. А 139-то шампионатно дерби започва по възможно най-добрия начин от гледна точка на интригата, от гледна точка на спектакъла. Фантастично изпълнение на Арсенио Нунеш. В никакъв случай обаче не трябва да се уважава работата и на Станислав Манолев по десния фланг за начина, по който той се пребори за топката. Първоначално за да я отнеме, след това да нахуе след паса на Фернандо Каранга в попадението. Аденичи. Пейката срещу Дунав и раздвижи представянето на Левски в предни позиции. Каранга е на път да се измъкне. Прави го! Има ли нарушение тук? Да! Да, Каранга стигна пръв до топката. Още веднъж можем да се убедим, че нарушението е извън наказателното поле. Много важно решение на Никола Попов и също толкова правилно тук. Не, та тежко докосване обаче от Бабатунда Аденичи. Крето след това на Недялков. Удар на Аденичи. Няма как да бъде затруднен тук. Ето обаче, че когато Левски прояви малко по-сериозна агресия и ЦСКА може да се огъне. От този много тежък получен удар, центриране на Недялков към Каранга. Нямаше за сам Недялков още веднъж. Начинът, по който с десния крак прати топката в наказателното поле. На бързи крака от страна на Густаво Кума. Той се измъкна, центрира, Каранга не успя. Бе блокиран. След това удар на Антон Недялков. Значи тя да се озове в половината на ЦСКА е да бъде изритана директно на там с 40-50 метрови подавания. Включване на Бумал, получава камерунецът. Хубав пас към Руи Педро, шанс за ЦСКА, удар на Руи Педро, рикошет. Пада Руи Педро в наказателното поле, няма вариант. Дуспа. Давид Яблонски постави тялото си на пътя на топката и тук обаче. Много лесно бе от ситуациите са в половината на сините. Сега шанс за Аниете. Пада Антонио Аниете. Това е нарушение обаче в полза на ЦСКА. И жълт картон за симулация за Антонио Аниете. Да видим още веднъж. Вдигнати бяха ръцете на Станислав Манолев. Опита се да си спечели Антонио Аниета нарушение тук. Не направи абсолютно нищо Станислав Манолев, за да наруши баланса на Антонио Аниета. А и Антонио Аниета падна в мига, в който от поле Франсис Нар чака на дъгата центриране. Това е чудесен шанс! Този гол ще бъде отменен обаче. Още в мига, в който топката отиде на главата на Веселин Добрянов. Вдигна флага си и това бе едно много, много правилно решение. През цялото време, дори и при засилката на Антонио Аниете, Бабатунда Аденичи бе в положение на засада. Ето тук трябва да има стоп кадър, ето го. За да докажем, че съдийското отсъждане е абсолютно правилно, като Новодоро Франсис Нар. Шанс за Георги Костинов, удар на Костадинов, встрани. Доста встрани от вратата, сега ще видим. Да. Много рано. Ето го подаването на Аниете. Титанов увисна. Още веднъж. Да, игра с ръка Балтунда Аденичи. Претенциите. Центриране на Аниете. Агов удар. Пребара. Още веднъж. Добра намеса на Николай Бодуров. Абсолютно свободен Станислав Манолев от дясно. Сега ще последва центриране към Фернандо Каранга. Ударът му е блокиран. Още една много опасна атака. И Малу. Много хубаво подаване на Станислав Манолев към Фернандо Каранга. Отново Франсис Нар. Тази атака на Левски изглежда много добре до тук. Краев.
Изстрел на Божидар Краев. Много, много неточно изпълнение. Изстрели на Георги Костадинов и на Божидар Краев летят много далеч. От целта е единствения точен удар до момента. Борабия. Изстрел, хубав удар. Пит. Но и тази атака на Левски си струваше. Бъде спрян, хубаво подаване на Недялков. Изстрел. Това е възможност за Густаво Кума и страхотно спасяване на Николай Кръстев. Продължава атаката на ЦСКА. Каранга остана. И възможността пред Густаво Кума. Имаше шанс той да комбинира и с Фернандо. Концентриране на Густаво Кума. Кевин Меркадо. Изстрел на Меркадо. Спасяване на едно попадение. Александър Александров. Кума засада няма тук. Шанс за Кума. Подаване към Каранга. Още един пропуск за ЦСКА. Фернандо. Подаване към Густаво Кума. Бели обаче в чиста позиция. Той. Кума се бори с Мехди Борабия. Борабия успява да сдържи. Изстрел след това на Краев. Ен в боя плюс вече 66 минути от този. Два. Ето подаването на Мехди Борабия. Манолев сигурен във въздуха. Меркадо е надскочен. Няма засада тук. Шанс за Левски. Има ли успа? Георги Витанов може да бъде свършен. Най-сериозният тест пред него сега. Зад топката Роман Прохаска. Левски получи успа, за да изравни срещу Дуна в Разград. Да видим пак. Не игра с топката Георги Китанов. Това е Дуспа. Не трябваше да посяга Георги Китанов. Давид Яблонски от тази ситуация нямаше как да прати топката в... Изстрел на Прохаска! 1-1! Това е най-ценното за него. А този двубой изглежда като огледален на първия между тези съперници. Тогава обаче Левски доминираше. Левски победе. Левски пропуска топката. Центриране на Мехди Борабия. Изстрел с глава в страни. Стреля в страни от целта. ЦСКА изглежда разколебан. Левски натиска бе. Руи Педро. Изстрел на Руи Педро над вратата. Можност, от която Руи Педро не се възползва. През пролета той човекът. Пак ще дойде от Мехди Борабия. Ето го подаването на Борабия. Шанс! И това е втори гол за Левски. Резултата. Спечели дуспата. Сега прати топката. Абсолютно непокрит в долния ляв ъгъл зад Георги Китанов. Нямаше как Китанов да се намеси тук. Огромна грешка обаче в защитата на ЦСКА. И Георги Костадинов, и Давид Яблонски. Оставили абсолютно непокрити на около 7-8 метра фронтално срещу Георги Китанов. Ужасна игра в защита от страна на ЦСКА. Двоен удар за Левски. Само 2-1. Чурбаджийски. Центриране на Божидар Чурбаджийски. Това е възможност за Кевин Кубенба. Страхотно спасяване на Ник. А Кевин Кубенба тук. Имаше възможност да възстанови равенството. Кръстев обаче успя да спаси. Разтегна се максимално. Центриране на Меркадо. Възможност за ЦСКА. О, невероятно спасяване. Посредство на близост. Николай Кръстев спаси този изстрел на Фернандо Каранга. Още един голф удар. И пак Кевин Меркадо. Франсис Нар. Към Мехди Борабия. Центриране в наказателното поле. Атаката продължава. Краев. Шанс за Левски. Божидар Краев задържа в крака. Агов удар за Левски. И в това съперничество. Ето го последния съдийски сигнал. Край на двубоя. Левски спечели срещу ЦСКА с 2-1. Армейците играеха по-добре до 70-та минута и водеха в резултата с